Няма заплаха за националната сигурност на страната. Остават в сила предприетите от правителството мерки за преценка на риска. Това обяви президентът Румен Радев след края на консултативната среща, свикана от него. По думите му, евакуирането на български граждани от конфликта в Израел остава приоритетна задача. Премиерът Николай Денков обяви разговорът за конструктивен и заяви, че трябва институциите да работят заедно, когато има важни задачи за решаване. 57 българи се прибраха с чартерен полет, осигурен от външното ни министерство от Израел. Самолетът е излетял от Тел Авив, а сред евакуираните на борда му бяха 29 туристи. Бяха временно за новата година тяхна при наши познати и се връщам сега. Всичко беше прекрасно. Записах се и така в интернет на посолството и това. Ние имахме голяма група, 150 човека туристи. Мисля, че сме едни от последните туристи. 7 човека семейство сме. И голяма грижа ни показаха посолството, защото в събота, още първия полет, който беше, 56 човека от групата, те се задействаха, може би, 2-3 часа след като ракетите започнаха да хвърчат. Двете малки деца на Радина Димитрова са с двойно гражданство. Тя живее в Израел от 15 години. От няколко дни се опитвала да се свърже с консулството и с нощи са и се обадили, че днес има места за нея и за децата й. Ние живеем в Ашдод. Ние сме на 40 км от ивицата Газа. Ми не беше много приятно и гледахме максимално бързо да се преберем, защото имаме два малки деца. Ценка Луканова е с двойно гражданство. Думът и от 20 години е в Израел. Сега обаче апартаментът и там остава заключен. Тук в България тя ще уседне при роднини. Аз живея в Рамат Ган. Там не е толкова страшно и жестоко, както е край границите. Обаче е голям тормоз с ракетите. Ама хората се държат много храбро. Знаете ли, там сега е и по улицата пусто, защото непрекъснато тия ракети, наистина от време на време, ма човек не знае кога, къде ще падне. Освен това, даже като ги разбиват във въздуха, падат осколки и стават пожари. От Външно министерство и посолството ни в Израел продължава да изготвят списък на желащите да бъдат изведени от страната български граждани, който ще бъде ползван при евентуален бъдещ полет от страната. Българи в Израел сигнализират, че не могат да се приберат с редовни линии до България, защото компаниите отменят полетите заради военната обстановка в страната. Министерството на външните работи не приоритизира българите с двойно гражданство и жителство в Израел, въпреки че много от тях искат да се приберат в България. Българката Детелина Амран разказа пред Евронюс България, че за пореден път полетът и се отменя, а през няколко часа в Рамат Ган има сигнал за тревога. В момента синът ми е купил отново билет и се надявам да пътувам за неделя. Надявам се, защото не знам до сега всички полети, които си запазихме и купих, всичко се анулирва. Положението не е много добре, непрекъснато ни обстрелват. Пътуват само няколко линии, повечето израелски. Бункерите са отворени, всеки на няколко часа тичаме по бункерите. Страшничко е, но човек свиква с всичко, крайна сметка, за жалост. Карантинират цели класове в училища в област Бургас заради COVID-19. Това съобщи регионалната здравна инспекция в града. Средно при 4-5 ученици се установява вирусът. При един болен ученик се карантинира цялата паралелка, уточняват здравните служби. От днес в областта е въведен и засилен филтър и в детските градини. На места децата влизат от различни входове, за да се избегне струпване. Заболеваемостта е 88 на 100 хиляди. В страната съотношението е 53 на 100 000 население. За 10 октомври регистрираните случаи положителни за COVID в Бургаска област са 61 случая, като 18 са хоспитализирани в болница, като са настанени в различни лечебни заведения. Най-много са в УМБАЛ Бургас, в инфекциозно отделение. Размер на минималната работна заплата от 933 лева от следващата година трябва да утвърди на днешното си заседание правителството. Така тя вече ще е с 20 на 100 по-висока спрямо сегашното минимално възнаграждение. Размерът е определен като половината от средната заплата за страната за период от предходните 12 месеца.
Новата формула за минималната заплата се прилага за първи път. Тя беше приета в началото на тази година с промените в Кодекса на труда. Въпреки че бизнесът отхвърли проекта, синдикатите го подкрепиха. България продължава да бъде държавата с най-ниска минимална работна заплата в Европейския съюз, така че поетапно ние трябва да излезем от ситуацията на икономика, която привлича инвеститори, главно с ниските си работни заплати. Ние трябва все повече да привличаме инвеститорите с това, че предлагаме производства с високо качество, висока добавена стойност и добре подготвена работна ръка. Разбира се, това ще отнеме време, но решението днес е стъпка в тази посока. Правителството спира изграждането на АЕЦ Белене. Това се случва след като преди 3 години заради пандемията от COVID-19 правителството замрази процедурата за търсене на инвеститор за построяване на централата. С това решение Министерския съвет отменя и определенето на АЕЦ Белене за обект с национално значение. Кабинетът възлага на министъра на енергетиката да предприеме действия за прекратяване на обявената от Националната електрическа компания процедура за избор на инвеститор за изграждане на централата и за уведомяване на предпочетените кандидати за подаване на обвързващи оферти, с които е подписан договор за конфиденциалност. Върховният административен съд окончателно отхвърли жалбата на правосъдния министър Атанас Славов срещу избора на Борислав Сарафов за изпълняващ функциите главен прокурор. Петчленен състав определи, че министърът на правосъдието няма правен интерес и не може да обжалва решението на прокурорската колегия. В средата на юни тази година Иван Гешев беше предсрочно отстранен от пленума на Висшия съдебен съвет заради уронване на престижа на съдебната власт. След отстраняването Борислав Сарафов беше избран от прокурорската колегия за временен главен прокурор. Министърът на правосъдието обжалва избора на Сарафов пред Върховния административен съд в края на юни. По-късно тричленен състав на съда отхвърли жалбата на министъра, казвайки му, че няма правен интерес да жали. Определението обаче не беше окончателно и Славов отново го обжалва в началото на август. Пловдивския окръжен съд остави за постоянно в ареста петима чужденци, участвали в организирана престъпна група за износ на стоки с двойна употреба от България към Руската федерация. Според ДАНС, изнасяните стоки са използвани по време на военните действия в Украина. Сред получателите на оръжейните пратки е била и частната армия Вагнер. Петимата чужденци влязоха в съдебната зала, а заседанието се забави близо 2 часа, докато адвокатите се запознат с материалите по делото. Групата е оперирана на територията на над 5 държави. Един от организаторите е създал търговско дружество в Пловдив. Той е закупувал стоки с двойна употреба на обща стойност 4 милиона лева. Тези стоки били преопаковани и подготвени за износ към Русия. Съдът прие, че събраните до момента доказателства уличават задържаните по обвиненията, които са им повдигнати и ги остави в ареста. Решението може да се обжалва пред апелативния съд в Пловдив. Ако се докаже, че тези хора действително със съзнанието, че изнасят за Русия подобни вещи, са го правили, да, има нарушение на закона, разбира се. Но ние не коментираме дали са го правили, а дали има доказателства да са го правили, което са две много различни неща. Има ли? Какво виждате вие? Както чухте, според нас няма.